Здравейте хора и добре дошли в днешният влог, в който ще си говорим какво точно работя аз и колко пари получавам. Буквално най-задаваните ми въпроси са какво работиш и как работиш това, което работиш. В TikTok почти на всяко едно видео долу пише какво работиш. Затова днес ще ви обясня какво работя, как го работя, кой ми плаща, за какво ми плаща и така нататък. За тези от вас, които за първи път са в канала ми, казвам се Арали и се занимавам, както може да разберете, изцяло с социални мрежи. Смятам, че ще е интересно за вас да чуете всъщност как съм започнала с социалните мрежи, как имам клиенти, една мини историка за социалните мрежи. Преди да започна с историята, която няма да е много дълга, исках да ви кажа, че съм пуснала първият си UGC наръчник, в който всъщност обяснявам какво е UGC, как изкарвам пари от него, как работя с брандове, какво оборудване използвам, как снимам видеята, които снимам за Instagram и TikTok, снимки, буквално всичко, снимане, оборудване, монтаж, връзка с клиенти, ценообразуване, всичко, което трябва да знаете, ако искате да започнете като UGC Creator. Включила съм всичко, което един човек трябва да знае, ако започва от нулата, иска да се занимава с създаване на съдържание. Надявам се тези от вас, които имат интерес и си го вземат, да кажат всъщност дали са доволни и да ви е полезен. Наистина много старание вложих с идеята да ви помогна да придобиете представа какво точно е UGC и как може да изкарвате пари от него. А сега ще ви разкажа как UGC промени доста голяма част от живота ми и за какво всъщност ми плащат и как се издържам от социални мрежи. Тази история май съм разказвала и преди. Ето тук някъде ще оставя Q&A, който бях направила тогава за социалните мрежи. Но цялата идея на UGC-то е, че снимаш съдържание, което брандовете използват в техните социални мрежи. И точно по този начин аз започнах да се занимавам с социални мрежи. От около 2 години вече правя само това. 2024 реших да напусна първата ми единствена реално работа, в която бях project manager и отговарях за партньорите на фирмата, за която работех. Със сигурност не беше креативна работа, беше доста admin work, документи, договори, като цяло много скучни неща и даже в момента не мога да си представя въобще да правя нещо такова. Както и да е, усещах, че тази работа не е за мен, вече бях завършила и просто реших, че е време да си тръгна оттам. Направих го точно преди началото на лятото, горе-долу по това време, даже малко по-рано, мисля, че 1 март беше деня, в който си тръгнах, с идеята, че искам да снимам изцяло съдържание за други брандове. Нямах намерение да развивам собствените си канали, тъй като на този етап аз бях доста срамежлива. Не исках много да снимам себе си, лицето си и да говоря пред камера. Въпреки това се престрашавах, снимах се и знаех, че по този начин доста брандове могат да достигнат до мен с идеята за UGC. Също така се свързвах и с доста брандове по имейл. Бях си направила едно портфолио от снимки, за които естествено никой не ми беше платил, просто любими мои Реклама. Свързвах се с брандове, писах им по имейл. Като цяло се опитвах всеки ден да имам някаква активност, дали ще пиша на някой, дали ще снимам нещо. Наистина доста се постарах да съм по-лесно откриваема. Още преди да напусна работата си, всъщност един бранд се беше свързал с мен, а именно NL Beauty. Те ме бяха намерили от Instagram или TikTok, не съм сигурна, и ми бяха писали за видеа, което ме навяваше на мисълта, че очевидно може и да ми се получи. Те бяха всъщност първият мой клиент и доста дълго време работех с тях и по този начин си набелязвах брандове, с които исках да работя, пишех им, правих си портфолио от продукти, които вече имам, но просто трябваше да имам нещо, което да пращам на тези брандове, за да могат да си представят как ще изглежда техния продукт в това портфолио. Това е начинът, по който стартирах. Междувременно се отпуснах малко повече пред камера и продължих да снимам за моите социални канали, предимно в TikTok, тъй като Instagram ми буквално беше заключен до миналата година това време, така че него не го развивах толкова много, колкото TikTok. Продължава да качвам видеа всеки ден. Като цяло бях много постоянна и смятам, че постоянството наистина е нещо, което се отплаща доста в дългосрочен план. Никой не се е събудил изведнъж с много пари, много последователи и много успехи. Всичко това е доста дългосрочна работа, постоянна, всеки ден качваш или всеки ден правиш това, което правиш, за да успееш, и смятам, че много хора това не го виждат. Въпреки че в момента имам аудитория, имам хора, които ме следват и ме гледат, имам брандове клиенти, с които работя, аз не спирам всеки ден да качвам и тук всяка седмица. Наистина много се опитвам да съм постоянна в това, което правя. Целият процес от това с какво съм започнала да снимам, какво оборудване съм използвала и използвам в момента, как обработвам видеята си. Буквално всяка една стъпка от правенето на едно UGC видео, плюс намиране на клиенти и ценообразуване, може да намерите в наръчника. Наистина съм се постарала да бъде полезен за всички, а дори за хора, които не знаят какво е UGC и искат просто да започнат да снимат. Не е по
никакъв начин насочен в бюти сферата, тъй като знаете, че аз качвам повече бюти и лайфстайл съдържание. Всъщност наръчника може да се приложи за всяка една ниша. Ако обичате да готвите, ако обичате домашния интериор, ако обичате гримове и скинкер, буквално за всяка една индустрия може да се направи това съдържание и да се приложат всички неща, които са вътре в наръчника. Без значение какво обичаш да правиш и какво е хобито ти, винаги можеш да го снимаш. Винаги можеш да снимаш това, което обичаш да правиш, и със сигурност има хора, които обичат да правят това, което ти правиш и биха искали да гледат такъв тип съдържание. Тоест, ти се намираш в една среда, в която няма достатъчно хора. Със сигурност има още много време, докато стигне в момента, в който тази сфера ще е изключително пренатоварена с хора и креатори. Междувременно всеки има различно хоби и съдържанието се получава по различен начин на всеки един човек, което също е много яко. Просто превръщаш хобито си в доход и естествено винаги можеш да го правиш докато работиш. Имам доста познати приятелки и креатори, които работят все още нормална работа и правят това с UGC-то, т.е. не са взаимно изключващи се. Винаги можеш да снимаш и да работиш това, което си работиш, което също е един от плюсовете на UGC креатърството. Както и да е, това, което исках да кажа е, че започнах с UGC креатърството, след което лека по лека развих и моите социални канали и започнаха да се свързват с мен брандове и за инфлуенсърски кампании. Въпреки че аз не се имам за инфлуенсър, аз се имам за създател на съдържание. Думата инфлуенсър не е точното определение за мен, защото смятам, че наистина има разлика между инфлуенсъра и създателя на съдържание. По-подробно за това отново може да прочетете в UGC наръчника, но накратко ще ви го обясня и тук. Реално за мен инфлуенсър е човек, който има аудитория, разпознаваеме и дори да си направи една снимка с молив за устни, примерно, директно хората се въздействат от това негово съдържание, докато създателя на съдържание измисля цялата концепция около това как точно ще представи този продукт. Тоест, той няма екип, в повечето случаи няма екип, който да му помага с измисленето на идеята, осъществяването на идеята, снимането, обработването, буквално всичко. И точно за това според мен създаването на съдържание понякога може да е толкова скъпо, колкото и да си намериш инфлуенсър, който ти направи инфлуенсърската кампания. Както и да е, искам да мина на темата реално, която според мен вълнува най-много хора, които гледат, а именно устойчива ли е тази кариера и тази работа, дали може да се издържате само от нея, като цяло, как седат нещата финансово. Ето тук някъде ще сложа диаграма малко по-късно, в която ще разпределим точно откъде кой какво ми плаща. Но преди това исках да кажа нещо, а именно, че разбира се, като всяко едно нещо, когато започваш, началото е доста по-трудно от финансова гледна точка, защото много често се налага да поемаш бартерни колаборации, като цяло бартерна работа, не става въпрос само за тази индустрия. При всяко едно ново начинание, когато почваш нещо сам, е абсолютно нормално да не можеш да изкарваш същите пари, които би изкарвала, ако работеше за някой друг във фирма от 9 до 5 или от каквото и да е работно време, нямаш този сигурен доход и всъщност до ден днешен аз също не мога да определя един сигурен доход за себе си ежемесечно. Разбира се, имам някаква представа, но никога не мога да бъда сигурна, че този месец ще изкарам точно толкова пари, както по принцип би следвало да знаеш, когато работиш за някой друг, че заплатата ти е хикс пари и ти знаеш, че получаваш тези хикс пари и ти е една идея по-сигурно. Всъщност това е един от по-големите рискове, че си несигурен в това, което ще получиш всеки месец, но за мен абсолютно си струва. Предпочитам да е така, отколкото да нямам тази свобода да решавам кога какво да правя. Естествено, надявам се винаги да съм така. Ако не съм така, най-вероятно има своите причини, но смятам, че на този етап тази несигурност е абсолютно търпима за мен и не ми представлява никакъв проблем. Връщаме се на диаграмката. Ето тук ще я сложа и сега ще ви обясня какво означава всеки един от тези цветове. Започваме с нещо, за което ми плащат най-много, а именно кампаниите, които правя ежемесечно. На този етап имам няколко бранда, с които си работя на годишна база и си имаме вече разграфени всеки месец дали имаме кампания, дали нямаме кампания, дали ще има някаква активност. Тоест, най-големия процент от доходите ми идват от кампании и брандове, които ми плащат за съвместната ни работа. Показвам продукти, които харесвам и брандове, които харесвам на моята аудитория и за това ми се заплаща. Най-голям процент от доходите ми идват от такъв тип кампании, защото бранда плаща за достъп до твоята аудитория. Тоест, ти правиш реклама на техният продукт и следва да бъде заплатено по-високо, отколкото ако им предоставяш само материалите и те го използват
използват в техните социални мрежи. Всъщност това е втората активност, която извършвам срещу заплащане, а именно UGC съдържанието. То е с малко по-малък процент от кампаниите, но отново доста висок, тъй като аз работя с доста брандове за UGC съдържание, предоставям им ежемесечно съдържание, което те да използват в техните социални мрежи и съответно ми се заплаща за това. В UGC наръчника ще намерите начина, по който образувам цените си, както и шаблон за цени. Третият начин, по който получавам пари, е YouTube, а именно тези видеа, които снимам за вас. Тук процентът е доста малък, тъй като знаете, че първа стартирах с YouTube, мисля, че канала е вече на 6 месеца, но съм в Creator програмата им, което ми позволява да получавам пари от съдържанието, което качвам, без да рекламирам нищо, а именно с рекламите, които те пускат по време на моето YouTube видео. За всички тези рекламни карета, които излизат докато гледате видеото, някой бранд е заплатил, за да се позиционира на точно това видео или точно тази страница, и процент от парите, които е дал, за да се позиционира в това видео, се изплащат на ютубърите пропорционално на това колко гледания имат, но както казвам, тук процента е доста нисък, тъй като аз нямам голяма аудитория тук, нямам толкова много гледания. Този начин за изкарване на пари ми е буквално любим, тъй като не ми се налага да качвам платено съдържание, а YouTube така или иначе пуска рекламни карета на всяко едно видео, така че е хубаво, че сте измислили начин, по който креаторите да получават някакви бенефити от това, че снимат в платформата. Доколкото знам, в TikTok има същото нещо, но все още не е валидно за България. По този начин всъщност YouTube плаща не само за рекламните карета, но и за това, че в платформата седят повече хора и реално гледат видеото, което ти качваш. Мисля, че така работят нещата. Доколкото съм запозната, доколкото съм чела, може да пропускам нещо, може нещо, което казвам да не е точно на 100% така, но аз останах с тези убеждения и по този начин съм се информирала. Това е информацията, която знам. Последният начин, по който печеля пари, е дигитални продукти и афилиейт програми. Афилиейт програмите, както знаете, това е код, който давате на последователите си и при всяко едно използване вие получавате процент от продажбата на този артикул. Такъв тип програма имат NL Beauty, както знаете, имам код RALI15 за тях, имах и за други брандове, с които вече не работя. Това отново е един много готин начин за изкарване на пари, тъй като рекламираш неща, които използваш в ежедневието си, действително получаваш пари от продажбите, които си направил. А колкото повече снимаш, толкова повече пари можеш да изкараш. Като цяло, аз не съм се фокусирала много върху афилиейт програмите си, тъй като държа да създавам съдържание, което да е различно и по-автентично, а като се фокусирам само върху този афилиейт линк и продуктите, всъщност лимитирам нещата, които мога да покажа иначе. Затова от време на време пускам видеа, които да са свързани с афилиейт кодовете ми, но на този етап не е главен фокус. И последното, а именно дигиталните продукти. Както казах, UGC наръчника е изключително нов и тази сфера въобще още не съм я усъвършенствала. Буквално преди 3 дни пуснах първият си дигитален продукт. Много от вас си го взеха и са доволни, което ме кара да съм щастлива и да знам, че съм направила нещо хубаво и продукта всъщност е полезен и хората си го използват. Но да, това е съвсем нова индустрия, в която влизам дигиталните продукти. Много исках да направя такъв UGC наръчник, защото знам, че много хора ме питат и ще им е полезен. Пишете в коментарите отзиви, ако сте го прочели, ще ми е много яко да чуя какво мислите, негативни, позитивни, няма значение, за мен е важно обратната връзка. Надявам се този yapping session да ви е бил интересен, не беше точно влог, по-скоро исках да ви разкажа за нещата, които така или иначе ви вълнуват и ме питате нон-стоп. Надявам се да е било полезно, надявам се да сте разбрали какво работя, как ми плащат и кой ми плаща. Цункам ви и ще се видим в следващия влог.